Здравейте, животни, аз съм Йорона Йо и днес, в днешният ден на тази дата, коя дата сме? 17 март 2017! Вау! На днешния ден ще направя видео за една легенда. Един бисер. Телевизията. Един мъж, който умира трудно. Една легенда на телевизията. С неговите прочути бисери. С неговите появи по господарите на ефира. Дами и господа, професор Вучков! Млъквайте! Чакайте, тук пише аплауз. Следващия зрител, ако обичате. Първо, ти нямаш свирка, за да ти прави някой свирка. Ти си без свирка. О, не! Господ те е наказал, понеже си много тъп, да нямаш свирка. Ти нямаш свирка, за да ти прави някой свирка. Слушам ви. Аз съм от едно село Хасковско. Казвам се Али Мехметов съм. Всяка вечер, всяка събота, ние сме 8-9 души пенсионери. Слушаме вашето предаване, което направо за нас е разкошно. Абсолютно за нас, господин професора, вие сте един бог. Както Ванга е казала, че ще има нова религия, не помня коя година беше. Ето това е! Религията Вучков, новото християнство! Даже започвам да го изповядвам веднага. Най-много една вашата черта. Аз съм учител, бивш пенсионер вече. Може ли да ми кажете коя е тази черта? Какво? Ами вие кажете коя е. Тази, която ви разделя задника на две части. What the fuck? Не. Това беше просто... Боже, обожавам това видео. Този човек е живо меме. Той е просто меме. Ако Вучков гледа това, което ще е супер забавно, защото промоут. Сигурно, ако Вучков види моето видео, защото аз не спирам се ебавам, нали? Как да не се ебаваш с този човек? В смисъл, ще е от сорта на тази Юнонарио. Между другото, едно момиче наистина веднъж ме нарече Юнона. Тази Йорона Йо е от гангата на господари на ефира. Аз съм 100% сигурен. 100% съм сигурен. Аз съм от гангата на господари на ефира. Истината за Юнона... Джон Малков... Дик... Джемов... Истината за Йорона Йо е разкрита. Трябва да бягам в Канада. Или при Тръмп.
Добре, Песитлер. Обаждам ви се за първи път. Искам да ви кажа, че всяка вечер ви следа. Така за мен вие сте един голям патриот, един голям българин за мен. До тук всичко е на 6. Обаче човекът нагазва в темата с отрязаните зрители. Обаче има някои недостатъци, които не харесвам обаче. Не не харесвам. Ето това обаче не трябваше да го казва. Господин Вучков, защо изключите неудобните зрители? Когато един зрител ви стане неудобен, вие го изключите. Ето сега, когато този човек преди мен се обади и каза, че... Абе, господине, говорете по темата. Тук става дума за бъдещето на човечеството. Вучков, The New Superman. Трябва да има филм с Вучков. Ще се обадя на Тим Бъртън да направим филм. Искам и Джон Малкович да участва. В същото време, новогодишната програма на S-Factor на нашата нова телевизия S-Factor! ни поднесе вече втръснали ни от песни на американски певци. Нищо ново. S-Factor, не знам какво там. Ох, вече съм по-спокоен. Явно, освен с руски пляски, професор е посрещнал Нова година и с родния S-Factor. Зуек, какво ли му е харесало най-много в S-Factor? Журито на S-Factor е нетърпимо. То е истерично, кръчмарско. Имам чувството, че тия членове на журито яко са почерпили, да не кажа, че са и другирали. Лицата им са пръскат от едни групи. Аз съм сигурна, че всеки път преди да отидат халваджан се взима кокаин. Тази жена също. Люси, тя принципно си е другирана. Люси е като мен, хиперактив, аз фак. И Криско, той е просто ретард. Аз съм ужасен. Днес ми е ден за ростване, роствам всеки. Да. Грозни гримаси, изкривени от примитивния им вътрешния живот. Ще ги обидиш. Професоре, нямат ли някакви положителни качества тия почерпени примитиви? По моя преценка, Люси Дяковска е най-така компетентната, най-конкретната в оценките си, но нейното поведение също ме изумява. Тя е винаги против. Люси е баци-яката човек. Люси като 2 капки вода е пълна фурия и ако мога ще отида сигурно някой път. Просто трябва да я видя на живо как пее. Люси е супер як човек. Много близо сме по характери, както виждам. И тя е наистина много сериозна, много хубаво пее. И просто оставя да си бъде на мисъл. Какво е лошото да взимаш кокаин? Аз не разбирам какво му е лошото. Активно екзалтирана. Тя ще се разпадне на съставните си части. Не е приятно човек да я гледа. Просто ще почнат да й фърчат ръцете, краката. Да не говорим за този Криско, как е възможно това недоразумение да бъде член на жури. Той има речника на двойкаджия от прогимназията, размивани с глуповото си изражение и едва сглобява 3-4 мършки инвалидни изречения. Ако има някой човек, който те е гледал сега, това, което той ще вижда е как на всеки тон излизат по някакви томахавки и бозогани от гърлото ти, на всеки тон пада по една глава. Ряс. Госпожа Соня Артмотлиева, непоправимо маниакална. Артмотлиева. Арт. Соня, много си арт човек. Какво ще правим с тебе? Толкова екзалтирана също, толкова истерична, толкова винаги превъзбудена от своето, така, как да кажа, сладострастие, особено като гледа красиви млади момчета, явно, че много и действат сексуално. Така. И очите й се наливат с зехтин тогава. Най-важното е, че ти успяваш да ме прелъстяваш. Магардиш. Той изнася цели лекции, като оценява състезателите от S-Factor. Първо седи грозно разкрачен, с тия коси разпиляни, които ги мята непрекъснато като една метла. Сещам се за метлата на Баба Яга. Освен това, прилича на богаташ в ресторант, който дава бакшиш на забавляващи го певци. Едно чурга... Богаташ в ресторант, да не мога просто този човек. Вучков, stop it!
Get some help. Right now. Get some help, man. You're fucking 8 years old. Stop it. You need to go fucking sleep. Fucking rest. Младжийско поведение нетърпимо. Ужас! Като го слушам професора, тръпки ме побиват. Аз предлагам този ужас да свърши, защото не издържам вече. Сега за водещите. Сега вече ми стана интересно. Лаят като кучки. Това е една невероятна, нетърпима бързоговорка. Не знам дали те са другерани или Вучков е другеран. Не знам. Като картечници. Те са просто озверяли физиономи. Ще скочат и ще удушат някого от зрителната зала. Просто ужасяващо. Рачко, след такава критика, вече съм абсолютно сигурен, че професора не е гледал X-Factor, а някой зомби сериал. Не се приема критиката, бе, дами и господа. Едно време критиката беше голям фактор. Разбираемо е. За какво да гледате Господаря на ефира, при условие, че си имате собствен зомби сериал? Наречен X-Factor. Започвам с единственото критично. В смисъл, Бог, професор Вучков е Бог. Изповядвам нова религия. Благодаря ви, че гледате това видео, животни. Ако искате още такива моми, да, може да се абонирате. 24/7, когато пееш, не е лесно. Коментирайте отдолу на какво друго искате да реагирам. И... Симо, Саймон Лебон. Пращай ми още видеа. И както винаги казвам, до следващото видео!